Защо си токсичен? Когато станах на 15 години, се сблъсках с изключително токсично момиче, което ми скъса сърцето направо и го изхвърли в кенето. Тогава старият Явор беше лудо влюбен в нея, защото му се струваше, че тя е най-доброто и красиво нещо, което може да му се случи изобщо. Радвам се, че ще го кажа, грешах. След като ми изневери няколко пъти и то тя беше толкова голяма лисица, че въртеше и още 3 момчета, които до тогава не знаехме, че и тримата сме на една въдица общо взето. Когато разбрахме, не се карахме, защото реално ни стана пределно ясно какъв типаж момиче е тя и просто я оставихме и решихме да продължим напред с добри отношения между нас. Аз обаче естествено се върнах при нея, защото тя ме манипулираше и отново се събрахме като цяло. Това се случва горе-долу около 2-3 месеца. Тя естествено започна да се държи токсично и даже доста нагло. Сега ще разкажа една история. Караше ме да отида през нощите, така буквално примерно 1:30-2, ми звъни на пожар и ми казва: идвай, защото съм много възбудена, бебчо, и някакви такива неща. Естествено аз тръгвам по нощите, хващам си такси, за да бъда възможно най-бърз, и когато стигнах там, бам! Тя вече не ме искаше, тя вече не беше възбудена, тя просто ми каза: имам нужда просто да те гушна, остани и за малко и после ще си ходим. Кратко прекъсване, като че споменем нашия Discord сервер. И ако търсиш промяната, ще я намериш точно там. Правим всяка седмица различни събития, които със сигурност ще ти помогнат. Затова, ако търсиш промяната, ще я намериш. Нека продължаваме към видеото и благодаря, че изгледа това. При което аз само такъв я погледнах, осъзнах, че има нещо и си казах: аз дойдох до тук с идеята да правя секс, а ти нищо такова няма да ми дадеш. Дошъл съм, отделил съм си от времето, майка ми се още тогава се беше притеснявала за мене по нощите с пушините пари просто за 2 таксита и така. След 15 минути гушканици, буквално даже не бяха и прегръдки, просто се лигавехме. Тя ме накара да си тръгна. Какво значи токсичност изобщо? Това е вид провокация или манипулация, която е с цел да постигне и внуши чувство в отсрещналия човек. Било то съжаление, ревност, гняв, несигурност и така нататък. Токсичните хора не могат да повярват. Токсичните хора не могат да повярват, че ги обичат и че те също са склонни да го направят. Как да премахнеш токсичността ти? Започни да си по-отговорен. Така че тези шегички с ума ти, гадните ти мисли да се премахнат, когато си зает. Ако искаш да те науча как да се проследяваш, когато си токсичен с човека отсреща, то се свържи долу в описанието с мен. Когато знаеш, че човека отсреща, било то твоята приятелка, приятел, роднина, родител и така нататък, грижи се за теб и си прекарвате хубаво заедно, трябва да си там в самия момент, да го абсорбираш. Ти също трябва да даваш любовта си на този човек с присъствието си. Не се стремете да спечелите нещо, да излъжете, да накарате някого половинката си примерно да ви ревнува. Ти трябва да дадеш на половинката си подкрепата, обичта, сигурността. Вече ако тя не я иска, тогава пътя. Това няма цялостен лек. Борбата е дълга и продължителна, но поне вече знаеш къде е проблемът. Ако смяташ, че ти трябва едно подбутване, се свържи с мен долу в описанието. Благодаря ти, че изгледа клипа и се надявам да ти е помогнал, харесал. Ако смяташ, че имаш нужда от още, то изгледай един от тези клипове тук. Благодаря ти и пази се!